Здравейте, аз съм Виолета Ангелова, черен треньор по джудо и бразилско джуджуцу и днес ще ви покажа най-важното умение, което смятам, че всеки от нас трябва да притежава, независимо дали тренира бойни спортове или не, а именно как се пада безопасно. Както забелязвате, първото нещо, което се чува е силният удар с ръката. Той отнема кинетичната енергия, която се създава по време на падането и цялата кинетична енергия се прехвърля в татамито, така че аз да остана защитена. Второто нещо е, главата ми остава далече от пода, да не се удри, да не се набива и тялото ми е завъртяно странично, падам върху бедрената кост, страничната част на бедрото, където е най-стабилна, най-стойчива и няма шанс нещо да се счупи. Най-честата грешка, която хората правят, когато се подхлъзнат, когато е студено времето, е да се подпрат на едната или на двете китки и оттам имаме една типична травма на китката, се казва, счупат се тук доста костици има, или на лакътя. Затова, когато падаме странично, ръката поема удара, брадичката е прибрана, главата е съхранена, коремите, кухина е съхранена и няма опасност да се счупи нищо.